Искам много да ви благодаря, че сте тук тази вечер. Знам, че е за пети път. Знам, че е студено. Знам, че взехме оставката на правителството. Но ако тази вечер вие не бяхте тук, те щяха да продължат да правят безобразия. Единственият начин да ги спрем е да сме заедно тук с всяко безобразие. Те си мислят, че ще ни забълбичкат и ще ни излъжат. Както вече 7-ми месец лъжат младите лекари. То щеше да бъде май, после щеше да бъде юли, после щеше да бъде септември, после щеше да бъде с първия бюджет, после щеше да бъде с втория бюджет. И още не се е случило. Караха бюджет. Казаха, че го изтеглят. После, че го променят. После го изтеглиха. После вкараха още по-крадлив бюджет. После казаха не, даваме оставка, вадим го. И сега пак вкараха вчера този крадливия бюджет с парите за ливади, а не за лекари и медицински сестри. И само това, че вие сте днес тук, спря този крадлив бюджет и най-накрая бюджета го спряхме, приключихме с него. Правителството подаде оставка, но още не сме приключили с него. Няма да сме приключили, докато не се насрочат изборите. Така че никакво отпускане. Те са толкова нагли, че като нищо ще пробват с мандат в този парламент пак да се сглобят. Никакво отпускане. Избори! Избори!